جنطة يك. أنا مش سامع الخبازة، مش سامع الخبازة. جوني جوني. برجع. برا برا وا. إيه إذا برا جنطة تنسى وتنترسى. إذا برزو مان. تقول بيتا. كوي. كده. تتوسم سبيل وتستا. آه. ما Прям-пом. Тоже он-пом-помпер. Ти он-пом-пер. Марио! Ритама! Ритама! Тукли! Еееей! Мой старт прятал. Ритам. What just I say? What just I say? Да ты как показываешь? What just I say? Ритама, ей, наш приятел. Чи, послушай за меня, за но. За Ритама на пом-пом, за Ритам. Окей. Там прошу, прошу слушать тебя, дети. Хабары. Там, знаешь, что после нинджа пом-пом. О, нинджа. А, пусни what just happened на нинджа. Няма. Знаешь, как what just happened? Нека фрейд выпить. Давай, да. Очень. Пусти, ладно, да. Бура, что? Брат, будто сам человек с оружием. Бура, что? Сам толку с малкой, брат. А, дя, бура. Мане, бурзо! А, дя, истина, мая. Ай, пак. Марио, не могу спадать, если в нам. Бура там может быть. А хора при мене. Або аз умирам. И мене. Съм тръгче за спряване. Йоан не успя да се спаси, си ни грана си някакъв паркур скил. Избега ли от тест? Да. А я ж гранат си бил. Син пуп, син пуп. А! Видя го тежа. Колко сте, бе! Вземай кило, братле. Кабаде. Колко са, бе? Тука са. Това беше яко. Това беше и си. Рушвай, бе, рушвай. Видя ли как го изпращах? Факин каратар да стилян. Иоанна, видя ли как му изпръщня главата някого на флик? Бура просто скача от някъде, брат. Видя ли? Тиляна факт е претарнат. Иоанна, не знаеш как? Видя ли го как он его флик да просто ту? Не, ме знам, че си тиляна гей. О, не, не, не. Добре, ще ги бъдеш. Кво? Добре, кво? Не спирай бота, бе. Не спирай бота, бе. Защо му е смачка на раница, бе? Виж, ти гейска. Виж, смачка на му е. Да, да, му е гейска, нали? Не, бе, виж, наистина е смачка, но някакво всичко размазва на раница. На мен не ми е така. Конструкциите са мбъгнати. Всичко ми е окей, освен на раницата му. Искай ли ти прати скриншот? А, и аз се набутай тук. Там аз знам как изглежда. Малко искаш прати. Ма някаква супер смачка на това. Ще ти прати, искаш? Добре. Ау. О, не. Някой тук има ли? Не! Някой има ли тук? Не! Защо няма никой? Бах ти груп.
Ар да играем в Fortnite. Чадуле. Какво? Колко няма да играем в Fortnite? Няма. Що? Ще махнем, ще махнем стиращо гей. Да, ама не сме. Ама не сме. Ще обърнати да си добре. Никола? Да ли играем дуо, си искаше? Склад. Марио. Лане, виж, виж разу това. Още ми е смачка. Все ма си чукуран. Кой? Хата. Бърз. Като видях бях what the fuck. Марио, защото е толкова тъмна играта, бе. Марио, защото съм на специален зил мод. Няма се вижда по-тъмно тези. Тъмните, тези студенти, цветове са по-тъмни, а светлите са по-ярки. А, топлите са по-ярки. Ело, ео! Виж, отиди в кола там. Иване, има едно човече и там аз съм на трианоп. Аз съм на трианоп. Ела, аз съм малко на лично. Аре, Стелия го умре по-бързо, брат. Това не взека е за да мира. Давай, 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 брой, идут банан. Как ти взема батл пас, че имам от техники? Ела на лично, ела на лично. Ела на лично. Сиди. Е, тук по-добре, брат. И тия са бати и как крещят. И аз те обличих, че не те чувам. Не, сега те чувам малко по-силно. Малко по-силно. Ми и тако дума, пренце, брат. И какво ти вика, Елена? Да е. Ти да е рад. Дарангел вече само като ми чуе ме побяга на 200 метра долу. И ми казах, ако толкова иска да ме набие да дойде, дойде, ще бнах му един спокъсно на тези стрелби. Не ме ли какво? Не, аз го набих. Мога да го пита. Да бе брат, знаеш колко свидетели имаш? Някой такова ме удари в устата и аз се ядълско му шибнах един крак в устата и един покатък в устата и... То ми вика за какво ме удариш брат, после пак ме тръгна на бой и го шибнах един под главата, но когато му скарах в устата и после спря да ме тръгна. Фанах му главата и шибнах едно коляно. Ми той е по-нисък от мен. Абе както да е? С една глава съм на Трангел, че беше вето много хори. До 1,78 м. Так, влизам. И 21 лева 8, кой си? Абе, не 50 или 50, 50. Ама дай в моя канал, искаш ли? Ами...